връзката между майката и малкото бебе се създава най-добре по време на кърменето. А за да можем да кърмиме емоционално, трябва да сме подготвени за този процес още преди зачеването. По време на бременността трябва да си вярваме и да имаме желание да го направим. Значи хипофизата отделя хормоните, които стимулират лактация. Ако ние сме под стрес, ако ние се паникьосваме и така, наистина ще забави отделянето. Не, че не може да започне. За ползите от кърмата и за майката, и за бебето, говориме за това, че профилактира всякакви туморни образования в гърдата. Кърменето. За майката говорим. Това, че ще промени формата на бюста, всяка една бременна жена има хормони, които стимулират това. Дори да спре кърмата след раждането на бебето с лекарства, бюста променя формата си. Тоест това няма да ни спаси да останем бюст като на жена, която не е раждала. Когато се приготвя изкуственото мляко, задължително се спазва стерилизация. Тоест вие съдовете, в които трябва да се стерилизират, водата ви трябва да е стерилно приготвена, ръцете измити, така на вас ви трябва едно доста дълго време технически, за да си подготвите шишета за следващото хранене. Губите страшно много време. След това, хуманата, както кърмата, тя е на телесна температура. Вие трябва да направите хуманата, когато детето ще се храни. Значи тя може да престои на стайна температура 20 минути и така, зависи от температурата, но ще се промени веднага температурно състояние. Трябва да я подгреете, трябва или да я правите, детето почва да мрънка. Знаете, че вече говорим за едно свободно хранене, което може да е след 2 часа и половина или 3 часа и 10 минути. Кога ще приготвите хумана? Вас ви трябва малко време за това нещо. И ако вие започвате да я приготвите, детето почва да пищи, налапва въздух, вече по-трудно се храни, почват газове. Изобщо, според мен е много по-трудно да се храни изкуствено дете, отколкото да се кърми. В кърмата, в началото, в коластрата има имунител, има ензими. И всяка майка отделя кърма съответно гестационната възраст на бебето. Една майка, родила недоносно бебе, има друго състав на кърмата. Да кажем, на 35-та седмица и 41-та кърмата има различно качество. Тоест тя е направена за детето точно в тази възраст. Най-големия риск, счита се, че повече от 50% от децата, които имат колики, това е частична непоносимост към белтъка на кравето мляко. Всяка една хумана има целта най-много да се доближи до кърмата. Най-много. Състава белтъчния на едно теле, което знаете, че си удостоверявате гледато в първите 6 месеца, а едно дете отроява за 1 година, там има много голямо количество белтък. Целта на хуманизираните млека е да намалят количеството белтък, да сменят мазнините, да сложат незаменими, такива, които са в кърмата и са видово специфични и ги няма в кравето мляко. След това се обогатяват с различни неща и така се балансира, че да достигне до нивото на кърмата. Тоест, всяко нещо, което се опитва да е добро, трябва да наподобява кърмата. Това, че майките много често се оплакват или се притесняват и това, че нямат кърма. Ето може да попитате колко време сме кърмили това да нещо. 1 година. Стига да има желание. Въпросът е на желание. Всеки има възможност, вече не сме в такова, дето сме умирали от глад и не можем и секунда. Въпросът е да имаме сигурност, че бебето е добре. Тоест да изключим другите неща и стресове, които могат да дадат до плач и да си мислим, че детето е гладно. В България, според мен, най-малкото нещо, което може да имате е гладно. Почти не съм виждал дете да не надава над килограм в първите 3-4 месеца. А нормите, които ни изискваме за първия месец 600, другите месеци 800 грама. Говорим, че има и деца, които кърмени наистина надават много, но едно дете родено 4 кг, съвсем добре му отива да нададе 1 кг. Но едно дете родено 2 кг и 500, като нададе първия месец килограм и 200, представете ли си, то почти това е 1/3 от теглото. Когато е на кърма, няма да се получи това нещо. Профилактираме коликите в процент от тях, въпреки че децата на кърма могат да имат колики. Там механизма е ни газове се отделят в червата вътре и водят тези болки в пука на червата. Така, алергията е много тежка, за голямо съжаление. Тя видимо се появява поради лош имунитет на малките деца след 3-я месец. Започва тук там обривчета,
започва промяна в изхожданията, дори с примеси на кръв, установяваме алергия към белтъка на кравето мляко, кърмата е спряна отдавна и започвам да храним детето с соя. Така, соевото мляко в моята констатация има едно дете, което се установи такова и се храни с соя. Все пак видимо специфично е да се храним с белтък животински, а не с растителен. Значи приръста и всичко друго няма да е съвсем нормално при соево мляко. А една алергия тръгнала от толкова ранна възраст, вместо това може да създаде проблем за допълнителни други алергични заболявания, като бронхиолити и астми и така нататък. Нищо, че това е хранителна алергия. Те се натрупват нещата. Вече за бактериалното замърсяване се разбрахме, че кърмата е стерилна, пък там трябва да се стерилизирате и има опасност, ако остане да стои, ако нещо са да по някакъв начин умора, бързина, не е добре изчистен в горещините и това може да създаде така сериозен проблем бактериален. За да говорим за хипогалактията, т.е. или агалактия, т.е. да нямате мляко. За това, че се отделя малко мляко, вече е важна преценката. Защото и аз съм завела моето дете, което е на една година консултация, родено 4 кг на една 13 месеца е 9800 и колежката изпада в потрес. Да, но той има 16 зъба в устата, говори с изречения и ходи, тича, подава и така. И тя каза малко килограми. Значи като стресни така педиатъра, какво правите? Вадите хуманата и с голямата лъжица почвате. Когато детето е добре, ходи, говори, чувства се добре, вие го виждате, то е атрофично. Защо моето дете или вашето, или нейното трябва да по един и същ начин да надавате и да излежат на еднаква височина и ръста също определя за килограми. Трудно се прави диета на такива малки деца, защото трябва много добре да се регулира и много постепенно да стане. А за затлъстяването, може би вие сте така елегантни дами и всички сте чели диети и такива работи, клетките, които се образуват масните в първата година, само увеличават обема си, но броем не може да се намали. И да се скъсто от диета, като са били големи дебели бебета, може би сте на диета, да, но малко след това тези клетки отново ще се напълнат. Така че трудно се прехрани много дете на кърма, то знае колко ще яде. Докато изкуствено храните децата им подаваш една порция, винаги може да им дадеш малко повече, ама днеска са 20 грама, утре са 30, изведнъж цъка-цъка той яде двойно и започва да надава много. За други примеси хранителни в кърмата сега, нали, говориме, че трябва да се внимава, да не се ядат неща, които са наторявани много. Да се внимава с хранителния режим в тази гледна точка. Нищо друго не ви е забранено. Значи, люто, кисело, горчиво, това преминава през кърмата, но някои деца го харесват. Ако това ви е хранителен режим ваши. Няма пряко установено, че детето прави колик, ако вие дете еди какво си. Но толкова сте побъркани от трев, че сте готови там да ядете варива, газирани работи. Сега преценяват си кафетата и шоколада. В тях има кофеин и превъзбужда нервната система, преминават през кърмата. Сега, ако вие изпиете едно кафе на ден, това няма да се отрази. Но ако пиете кола, тя има голямо количество кофеин. Ако ядете много шоколад, там има какао, кофеин, да или пак преминава през кърмата. Така че вие трябва да балансирате тия неща с шоколадовите изделия, да не са в голямо количество. Най-удобна е позата люлка и най-лесна за изпълнение. И важното е да се запомни, защото в родилното говориме, от притеснение всички свиват децата и казват да глътни си. А направи така с главата и проглътни веднъж. Значи, ухото на бебето, шията и бедрото трябва да са едно ниво. То се храни в тая положение с отметната глава назад. Така е, право. След това леко го наклонявате, като подържите целия гръбна, говоря за новородените. Първия месец трудно ги уривате наравно, защото нямат стабилност на гръбнака, за да държат добре главата. Цялото тяло има тенденция за свиване. Сложите го така и не виждате какво прави. То си свива брадичката, това уриване къде отива и през носа кърмата. След това вече като задържи главата 20-30 ден, може наравно да се ги носите да се урива. След храна. Сме на кърма, две хранения сме заместили, обедно и след обедно и не иска вода никак. Нормално ли е? Да, нормално. Значи кърмите деца не пият много вода. По принцип, ако децата при изписването препоръчвам да се пие подсладена вода на деца, които имат изразена жълтеница. След което кърмните деца могат да пият вода, ако температурата в стаята е по-висока.
Но ако те се гледат правилно на температура на новородените 22 градуса, максимум 24, следващия месец тя се сваля температурата и навсякъде остава постоянна, децата нямат нужда в кармата има. Но понеже в България се гледаме на 40 градуса с шапки и лечета, не, така голям процент от децата пият много вода. Това значи, че не е хубава температурата, на която се гледа. И ако нямаме други въпроси, да минем направо на закаляването и на профилактиката. Думата профилактика ви е ясна на всички. Какво значи да предотвратиме нещо, което да не настъпи в следващ момент. Ние следиме едни неща и показатели, за да не допуснем да стане нещо, което няма да е добре за здравето и за живота на децата и на бременните. Изследваме коремни органи и всичко, някое е вродено нещо, което не сме забелязали преди това, или тези уринарни инфекции просто няма как да се видят, докато настъпи някакво усложненията. Се прави ултразвук на бедрени стави, ултразвук на коремни органи. Това всичко е с профилактика с цел да не се настъпи дадено заболяване или някакво неблагоприятно развитие на децата. Една от формите на профилактика при бебенците е закаляването. И като едно всяко нещо, за закаляването се ползват всякакви неща от природата. Въздух, вода, слънце и температура. За закаляването на малките деца, аз съм, знаете, по-от малките почвам обикновено, в първите 3 месеца се прави само масаж с поглаждане. Тоест, когато ви казваме мъжете бебето с олио, вие с хубаво измити затоплени ръце, слагате обилно олио и намазвате кожата на бебето. Това е масаж с поглаждане. В първите 3 месеца също няма гимнастики, които се правят на децата, освен вече след втория месец да им правите така с ръчичките, без да опъвате лакътни и всякакви стави. Децата имат една, нали ви казвам, че се успокояват, като се флектират. Тоест, те са били в тази поза и стоят още като ги стиснем в родилото, знаете, 5-6 ден, още са свити. Така се успокояват, защото така са били дълго време и тези мускули преобладават заради незрялост на нервната система, децата са много свити. Наистина може да се скъса мускул, защото екстензията е много силна, така че вие, когато станат на 2 месеца, започват сами, на 3-я вече може да си пипнат ушите, можете да правите така с ръцете на децата. Тоест, няма нещо, което ви кара в момента, когато има хипертонус, вие да правите някакви усилия и страхотни гимнастики. Така че всичките гимнастики се почват след 3-я месец, като се започва на 3 навършени да се научи детето да се обръща от гръб по корем. В началото, след 1-я месец, могат да се остават за добър тонус да стоят по корем, което също не е гимнастика, и леко да се подбутват, за да масажират коремчето. Но това са неврологични рефлекси, които ние педиатрите изследваме, за да видим неврологичната зрялост на какво ниво е. Рефлексите за пълзене отпадат и за плуване също след 10-я месец. Но е хубаво да се прави масаж на корема и всъщност това движение, когато са така да си търсят освобождаване на дихателните пътища, да укрепнат шинната мускулатура. Значи гимнастиката и това, което ще говорим, и масажите започват и се правят спрямо зрелостта на нервната система. В 1-я месец озрява шията, детето почва да задържа главата. Във 2-я месец си намира устата, въпреки че си още по-ранко могат, но обикновено децата във 2-я месец, като дойдат на консултация, за 3-я вече си хапат пръщето. Тоест, намерили са си устата, има някаква зрялост на ръчичките, които стигат до ушите и там вече можем да направим една гимнастика, като опънаме така ръцете. В следващия месец, вече на 3 навършени, в 4-я почваме да работим за обръщане, т.е. да оправим гръбните и мускулите на кръст. И последния месец, вече след като почват да седат децата, това е между 5-я, 6-я, 7-я, зависи също пак от детето, работиме и за крака. Но за краката можем да започнем, когато се освободи едно движение и когато, работейки за обръщането в 4-я, 5-я месец, има едно свободно движение, каране на колело. След това вече 5-я, 6-я изпълваме краката нагоре, т.е. вече работиме и за крака. Сега някои от децата много рано стоят, това подрусване, което също е безусловен рефлекс и даже вие, ако държите децата така, те все едно пристъпват. Това е рефлекс на ходене, неврологичен, който показва, че бебето ви добре развива долните крайници. Той също отпада в по-късна възраст, за да може после да започне да си ходи само след 8-я, 9-я, 10-я месец. Така че всичките тези неща са свързани с озряването на детето.
с зрелостта на нервната система и нашата цел с упражненията и гимнастиката е да подпомогнем това да стане по-бързо. И след като проходи и почне да тичаме, се чудиме, що сме го направили. Ами може да се лежи още малко. Шегувам се. Така, ако искате да вземем този бебок, тук, нали, с пациента не се познаваме, майка му ще бъде голям асистент, за да може да... Значи хубаво е вкъщи да сте свободни, детето да е спокойно, позната да му обстановката и да познава и вас. Нали, за да може да плаче ли и сърди ли се, прекратяваме всякакви мероприятия. Да започнем с това закаляване набързо. Започват въздушни бани, като малко преди къпане го оставяме след първия месец, пусти 2, 3, 5, 10 минути, голо на температурата стайна. Знаеш колко е? Обича да се събличи, да се къпите. Така и въздушните бани продължават вече с по-големи части на тялото, за по-продължително време да остане на въздух. Още не говорим за слънце. Обикновено слънцето го ползваме на по-големите кърмачета, като само крайниците с шапка задължително на главата при всички деца. Сега водните процедури. С закаляването е с хигиенните бани на бебето. Имаме спорни школи. Между къпане всеки ден до къпане един път седмично. Школите са различни, аз съм фен на къпането по-често. Кога се къпат всеки ден? Ето това ви казвам, че школите са различни. Вече доцентите ли са различни с къпането. Значи обикновено не е. Обикновено говорим за използваната козметика. Значи една хигиенна баня, която е с обливане на тялото и с малко химикали е препоръчителна всеки ден. Същевременно най-замърсяваната част е наистина скалпа. И там сме съгласни, че без да къпнем той трябва да мия всеки ден главата, малко ми е трудно как става работа. Същия човек, който казва, че е хубаво да се къпат един път в месеца, изведнъж трябва да мием главата всеки ден, не ми е много ясно. Всеки ден обаче главата какво правим? Така, първия месец бебетата отиват на педиатър, педиатъра прави така. Значи те тук сега е голямо, няма да хване. Стиска, дърпа и детето почва да кима с главата. Това е първото нещо, което вие трябва да научите и да ги обърнете по корем. Да работят. След това, следващото упражнение, когато са на 3 месеца, вижте къде му стигат ръчичките. А в началото не може да ги дигнете до брадичката. Ето така ще правим гимнастика и ще пляскаме с ръце. То детето само ви показва това упражнение, вече не е нужно за него. Той работи с ръцете, подава, прехвърля предмети. Ние стимулираме с гимнастиката, когато не го прави това. Това, че не трябва да разтривате стави, на всички ви е ясно. Масаж върху гръбнак, върху стави не се прави. Масажа, разтриването е само на крайниците и само в тези части. Нали? Има почукване, което е това с пръстите. Нали, това на тези мускули може да се прави гръбначните, като винаги се стараете да направите около гръбнака и обикновено се прави центростремително масажа, но тук, понеже къде ви е центъра, за някоя глава, за някоя, можете и в двете посоки да разтривате гръбните мускули. Ръцете ви винаги са омазнени много, аз затова помолих за това масло, не сме се запознали с младежа. Хубаво и затоплени и хубаво маслени. Масажа за децата и гимнастиката е игра. Тоест, за да е добра играта, трябва да сте гласен и този, с когото играете, не само вие да искате да правите нещо. Не е трудно да се прави масаж. Въпросът е, че той се препоръчва да се направи след баня. Така е описано в повечето места. Е отличен мой опит. Трябва да ви кажа, че след баня трябваше по най-голяма спешност бях намерил нещо, което само се заключава така и да се сложи на гърда. Иначе няма окрутяване. Вие може да го направите, когато детето ви е спокойно, около час и половина след хранене, така че да не е пълен корема, но също време да не ви е гладно детето. Когато вие и той искате да играете по този начин. Сега, едно нещо, което е много елементарно и не се прави достатъчно, знаете, че децата прохождат голяма част на пръсти. Защо? Това ви е най-лесното и може да го правите от втория месец, както си играете с детето. Ахилесовото сухожилие на децата физиологично е по-скъсено. То си е късо. И когато тръгват да ходят на пръсти, трябва да станат малко по-тежки, за да някои слабичките ходят на пръсти до 2 годишна възраст. Значи вашата цел и елементарно лесно се прави е масажа, правейки го
да свиете. Сега няма да ми позволи, защото нормално така стои кръчето. Свивате колкото можете кръка назад, той се отпуска и този масаж позволява това сухожилие да се разтегне за тия месеци. Когато детето проходи, ето вече почва да отпуска кръка. Но пак трябва да е под форма на игра. Нали? Да си играем. Ти ходиш вече, аз ти показвам разни бебешки номера. Бебешки номера. Имаме съвсем, викаш, други неща да правим. За кръчетата, нали, като масажирате, винаги махате, отставате и продължавате нагоре. Значи тук може да си размачкане, може да почупвате. Всичкото това се прави, нали, ако някой от вас ходи на масажи, няма нищо общо с това, което е за възраст. Но това са си комплексите, нали, като пише поглаждане, е това. Това е разтъркването, където разтриваме само тези мускули, големите. Така, имате почупване. Това е много приятно, когато си по-на възраст, особено на гръбнака. И така... Вече имаме проблем. Като го сложи по време, той се изправи и сяда. И сяда. Дали това точно говорим, стегнало може да се прави съвсем спокойно, но после ще почне и да стои съвсем така, ще се затруднят тези неща, но достатъчно и с поглаждане да правите масажа. Хайде да видим как ходиш. Ще ми покажеш ли как? Така, пак рефлексно виждате го. Не е само, че напръсти нормално. Въпросът е, че в началото те тръгват настрани да вървят, такава трябва да има система и вече стъпвайки това, вашата работа е да поддържате детето, за да ходи. И така тренирате краката с хода. Това е упражнението за ходенето. Ежедневната разходка е също закаляване с процедури, и малко слънчеви, и въздушни бани, контактите вече с чистия въздух. Разходката може да започне след петия ден, на 5 да върши ден, говорим за сезоните, все пак има разлика. Температурата на въздуха трябва да е над 15 градуса без вятър. Значи едно дете, родено юни месец, няма никакъв проблем, малко след изписано от родилното да бъде разходено. Сега малко по-друго стои за януари месец. Нали, говоря за новородените деца, да излязат, температурата им трябва да е около 15 на градуса. Тоест, за да можете да излезете на разходка. На всички тези процедури за закаляване важат няколко правила, едно от което е постоянството. Аз имам въпрос. Как може да се стимулира дъвченето да стане по-бързо, защото не стане? Това се стимулира само създаването на твърди храни, които... Тя е десолетия, да е бисквити, не всеки такива хлебчета. Не ще да си и дъвчи, как? Дали лъжица с парченца и веднага се почва едно даже ми е връщане, като че кой знае какво се ми дава. Ще се научи постепенно. Кожата на всички деца е различна. Обикновено в първите 2 месеца тя е много суха. И тогава е препоръчително олио, след което и през летните месеци, децата след втория месец се мажат с туалетно мляко. Трайните навици се създават сега. Много по-лесно може да се махне един биберон преди 1 година и почти невъзможно е след 2.